Здравейте на всички, аз съм Darkzone и днес ще играм на една игра Агарио. Целта е да ядете по-малките частици, да ставате по-големи, да ядете другите играчи. И така, сега ще ви покажа. Започваме. Тук при мен има доста точки, като гледам. Играта вече излезе за Android, така че е достъпна за всички. Йо, какъв той йо. Шит! Умрах. Баш кеф. Не бе! Опа. Какъв е това? Баш хорд. Така. Какъв това е Румъния? Тук малко труден контрол, отколкото на Gar Battles, която е същата, само че малко по-различни са контролите. Тук малко трудно движенето е, че да видим класациите. 57 място. Толкова ли хора сме в тая игра, бе? Бахти. Не, чакай. Момчето ме. Фак, какви сте грамадани, бе? Ево ти. Къде бягаш? Не бягай, ево. Няма се скриеш при уния. Шит, ево. Аз станах баш, пича. Бягай! Фак, какъв е това, бе? Баш, човек. Плей. Не трябва да спипаме. Фак. What the fuck, ви сте, бе? Holy shit! Търчи, бега. Баш, хорд. Съм най-скоро. What the fuck, бе? Не го варите. Йо, тук има доста точки. Thanks. Не. Басташ. Плей. Фак, бе, брат, как толкова бързо ми изядете, бе? Какво това? Багай. Ето тези зелените, като сте по-големи, не трябва да се пипаме. Шит. Добре, как слага такива лица? Бас. Значи, че махна телевизора. Свърши моята песен. Нали, уния зелените, отколкото ги видяхте одеве, те не трябва да се барат, защото се спукат и стените на буквално къде тези точки. Не чак такива да има. Тук е някакъв грамадан. Не! Стига! Баси. Нали не трябва да се пипате, защото ще го раздели на много и така лесно ще го изядат и знаете какво следва. Което аз направих вече 4-5 пъти. Фак! Не ме гони, плиз, момче. Фак! Баш, какви сте хора, Да, дами и господа, още не бях почнал и ме отрепаха вече. Не, бягай. Така за... Аз преди, като бях 0 почна на тази игра, тук в тези точки, вари да е. Тук се криех вътре в тези, защото като минат и се разделят. И така, като ми дойдат и аз после излизам и граби точки и идвай. Ево тук. Беги. Баш, хората. Още не съм почнал и ме убият. Беги, баш кучето. Не! Фак. Бе, как слагат такива картинки? Стига, баш, хората.
Не мога ли един път аз да победя примерно първо място? 92 място, 80. Тук... Как се казва? Тук много по-бързо. Дали то ще го... Фак. Ю. Вари, бе! Бас, момче. Бас, я гариот. Ево. Не ти, бе! Не ме гони. Факт, тук е пълно с такива грамадни, бе! Бягай! Върт. Ево да, минина. Ево да. Хвани ма да. Ще мина през това и... Спукай се. Не в него. Ево, бе! Бах ти. Ево. Мерси. Ево и ти. Не ти, бе! Бахайте, бе. Баси ръкоемте. Що е така, бе? Аз не те гонех ти, бе. Вен големите идват на гражданите. Да. Върт. Добре. Бима. Как се очакваше. То де... Не, то няма зелен да го иззема. Он е по-долу, къде беше? Thanks. Не ти, бягай! Ела да сега. Ние сме равни с то. Не. Против Норвегия съм. Не бегай. Не, бягай. Бягай. Какви са тия хора, бе? Гледай го. Бас. 105 място. 100 си. Фък! Къде се взимат, бе? Първе колко ли е? Къде вариш, бе? Сакато дете. Ти много бързо се смени. Добре, дами и господа, тая игра ми куца определено. Даже много труден контрол. Беги. Аджба, когато го мина. Бегай. Ево да. Аре, търче! Хърл. Ево ми тука. Така. Ко стана, що станах малък? Леон. Бич, плиз! Ево да те хапна, е. О, не мога. Ево, ябълко. Ево, ти... Ето стана мъничък. Айди, бе! Някакъв да ми дойде да изплескам. Правете. Ще да видим. 58 място. Опа, ако стана... Ево, не беги. Ево ти тога. What the fuck? Хай! Що убия, май? Добре, дами и господа, тази игра... Още не съм пуснал и вече умрах. Вече умирам. Първия си престанал къв ще е грамаден, бягай. Легия, какви ще тия грамадни, бе!
Това са някакви... Ево. Кучето. Какво направи? Вземи си го. Ко да прави, бе? Вземи си го, бе. Така. Бич плиеш 47 място. Беги. Фак! Ай, стига е! Бах ти. Не си играе някакъв. Ай, стига е! Бах ти, как ще умра е? Те са някакви супер трудни, бах ти. Глей, бягай, бе! Манга. Добре, дами и господа, мисля това за този епизод, защото съм много зле в тази игра, не мога да играм. Горе-долу. Абонирайте се, лайквайте. Чао!